много съвестно. Това за боля корема и сега ме боли. Как се е кръка? Смяташ къде те боли? Коляното. Много се чувстваме си за нас. Вземи си черен оман. Масло си черен оман. Защото черен оман е един. И пи чай от черен оман. Черен оман е един. Абе, какво ми се молите? Не го ли виждате как го боли, бе? И да ми се молите, бе, да, никаква. Хайде, моля ви. Не, друг.